Добро утро с новините в 8. Аз съм Галя Крайчовска. Писателят Салман Рушди е на апаратно дишане и може да загуби окото си, след като беше нападнат преди лекция в Шато Кола, щата Нью-Йорк. Неговият импресарио съобщи, че черният дроб на писателя е засегнат, прекъснати си нерви на ръката му. Нападателят е задържан. Той е идентифициран като Хадим Матар на 24 години от Нью-Джерси. Матар е имал пропуск за събитието. Според полицията той е действал сам. Полицията претърси жилището му, но още не се съобщават мотивите за нападението. Повече от 30 години, откакто Рушди написа сатанински строфи, срещу него има смъртни заплахи. През 89-та аятолаха на Иран издава фетва, която осъжда писателя на смърт и обещава награда от 3 милиона долара за убийството на Рушди. Преди 10 години религиозна фондация увеличава възнаграждението на 3 милиона и 300 хиляди долара. 63% от територията на Европейския съюз е засегната от суша. Най-пострадали са Франция, Испания и Италия. Все по-критично става положението и в Унгария. Според статистиката, в страната не е имало такава суша от 120 години. Пресъхнали реки, мъртва риба, липса на валежи. Унищожена реколта. Все повече места в Унгария са засегнати от летния апокалипсис. За първи път от 1901 страната преживява най-сухите 7 поредни месеца. Така изглежда обаче езерото Балатон. Във вторник средното ниво на водата в него е било 78 см. Очаква се да продължи да спада. И в началото на септември средното ниво на водата да е около 70 см. Тревожно е положението и с другите езера на Унгария. Властите наредиха край големите водоизточници да бъдат поставени машини за циркулация на водата, за да бъдат осигурени необходимите нива на кислород за рибите. Преди хранахме рибите по 3 до 6 пъти на ден, но сега само веднъж. Ако ги храним повече, се увеличава нуждата от кислород и рибите умират, защото във водата няма достатъчно кислород. Над 550 000 хектара от земята на Унгария е засегната от сушата. В този район отглеждахме по 3000-3500 кг царевица, но сега ако има 1000 кг ще бъдем много щастливи. Заради ниския добив, износът на зърнени култури от Унгария ще намалее от есента, прогнозират експерти. По-малък ще бъде износът и от другите засегнати от сушата държави, което ще доведе до ново покачване на цените на зърнените култури. Подлез по оживения булевард Васил Левски във Варна застрашава минувачите. Има опасност част от тавана да падне върху хората, които преминават оттам. Ще има ли бързо решение на проблема? Вижте в репортажа на Деян Михайлов и Цветелин Цветков. През подлеза всеки ден минават стотици варненци. Съоръжението свързва кварталите Бриз и Чайка. Таванът пропада от няколко дни. Чувствате ли се сигурен, като минавате от тук? Не много. Защо? Изглежда в много добро състояние после за този прости. Ама, колко да се направи, минава се от другата страна, където ни е оградена. След сигнали на граждани от общината поставят ограждения в част от подлеза. Повечето хора не знаят за какво са лентите и оградите и продължават да преминават. Минавам често, не съм се замислял особено. Ако трябва да се замисля, няма да се чувствам сигурен. Това осложнява ситуацията. Гледам да не пресичам през пътя. Като цяло ми се налага да мина през подлез, така че ако се оправят, мисля, че е нещо добро. След сигнал и от БНТ в община Варна предприеха мерки и обрушиха тавана на подлеза, за да не се срути върху някой от минувачите. В района има масивно строителство и граждани се притесняват, че то може да е причина за проблема. На пътното платно отгоре ежедневно минава сериозен пътен трафик. От някъде най-вероятно е влязла вода, която е омокрила тавана на подлеза и се е получило това издуване. Изпратили сме сигнал към колегите от районното кметство, които ще извършат проверка на това нещо, за да се установи дали може от следствие на строителството да се е получило нещо подобно. От община Варна обясниха, че предстои изясняване на причините за пропадналия таван. След това фирмата, която се грижи за състоянието на подлезите в района, ще извърши ремонт. Ако се окаже, че строителите наоколо имат вина, те ще бъдат задължени да ремонтират подлеза.
Над 10 акта за повече от 6000 лева се съставени на сватбари в пловдивския квартал Столипиново заради високи децибели в късните часове. През летните месеци на ден се правят по 20 сватбани тържества. По сигнали на граждани за силна музика се извършват съвместни проверки на Общинския инспекторат, полицията и регионалната здравна инспекция. През лятото сватбите в Столипиново нямат почивен ден. Правят се и в делник, и в празник. През тия две години, които беше пандемията, имаше ограничения, не се правеха такива сватби често в квартала. Но сега вече, след като се отпуснаха мерките, започнаха да се връщат от Западна Европа, от Германия и сигналите са ни за няколко сватби на ден. Правим, това е нашия адет. Не обичаме сватбите, не обичаме музиката. Кратка разходка из улиците в Столипиново показва, че сватбарския дух е завладял квартала. На това място се готвят да посрещнат над 400 гости. Правим сватба днеска, правим салатите, мезета за сватбата и ще посрещнем хората. Жива музика сме фанали, ще идват 2-3 часа, минава и довиждане, довиждане. До колко часа? Най-много 9:30-10 часа приключват. Защото не дават полицаите. В една от последните проверки са участвали и инспектори от здравната инспекция, които са замерили нивото на шума. Издали са колегите протокол, изпратене на полицията, те ще си предприемат мерки. В последно време в квартала, освен от семейни тържества, тишината се нарушава и от друга тенденция. Има една такава мода, че срещу определена сума можеш да си поръчаш 2 тон колони, да седнеш на една маса отвънка пред блока и да ти свирят за 1 час. При извършени проверки от полицията са иззели 5 тон колони. През месец юли в полицейското управление в квартала са получени общо 193 сигнала за нарушение на нощната тишина. Лимонада за смет на плажа в Поморие. Срещу пластмасова чаша, пълна с отпадъци, заведение в морския град раздава безплатно от освежаващата напитка. Екоинициативата се провежда за трето лято, а целта – туристите да пазят ивицата от замърсяване. Вдъхновена от приказката "Сливи за смет", идеята за нестандартната инициатива хрумва на собственика на този плажен бар в Поморие преди 3 години. Един мъж с 2 деца, около 8-10 годишни мисля, че бяха, дойде и ни поиска 2 чашки пластмасови и след около 30-40 минути се върна. Пълни с така дребни отпадъци, фасове. И вика, нали, попита къде може да ги хвърли. И разбира се, аз се почувствах изключително неудобно. И нали, поисках така да ги почерпим. Предложих да ми направя лимонада. Кампанията "Лимонада за смет" е събрала до момента близо 60 000 фасове от плажа в Поморие. Най-активни със сигурност са малките деца. Идват, радват се, давам им лимонадки, много им харесва, събират се с желание. Ето за 5 чашката, вътре има и ръкавичка. Научил за кампанията, 10-годишният Теодор от Хисаря решава да почисти ивицата и получи заслужения подарък. Имахме много боклуци по плажа, много бързо напълнихме чашата. Какво искаш да кажеш на хората, които се хвърлят боклуците по пясъка? Че замърсяват природата. И че не трябва да правят така, трябва да се хвърлят в коша. Въпреки че през няколко метра на плажа има поставени кошчета за боклук, фасовете са обичайна гледка в пясъка. Децата няколко дена подред минават с ръкавички и с едни чашки пластмасови и там събират боклуци. Много, много мило ми стана. Такива малки дечица да ходят да събират на възрастните фасове. Тия големите терикати къде са, тия си остават мърсотията след тях. И защо се събирате боклук? И нема да мърса. Уча си внучката на чисто. И за да дода утре пак тук, да ми е пак чисто. А кампанията "Лимонада за смет" ще продължи до края на лятото. Останете с "Денят започва" и "Флора". Ще се видим отново в 12.